неговия телефон. Къде му е неговия телефон? Няма с неговия седно, той ще ми ги прати. Ама той няма топ вече. Има 20%. 20% ще изкара ли клик? Ще изкара. Мише, О, къде е сега отговорното лице? Хубаво мръдна, сега дойде, после пак мръдна. Вече не мога да запалим, на ти ако си кадър запали. Чакай момент. Ето тук лекичко само ще стегнем авансчето. Да, добре. Айде, Мише, ти си. Нищо, значи спокойно, не се плаши. Само трябва да го видим какво е, ако е амур. Мръдни напред, максимално напред и моташ. Леко, чакай. Няма се плаши. Давай. Роска, снимай го, Мишо, и Чакай, после като дойде тук рибата, тогава не. Више, не го напъвай ти. Остави го. Когато усещаш големата жега, просто замръзваш. И върха... Гледаме какво е това. Не го сваляй върха. Не, шаран е това. Шаран е, но е хубав то. Хубав. Бамби! Кой е? Я гребни, ако обичаш. Не, много го напъна. Чакай, лекичко сега. Айде, колега, че... Не бе, спокойно, не се плаши, бе. Абе, ние тук сложим пола вече, който се каже. Да, тук на мекото, защото... Го арестувам. Тук съм си го застопорил. Това е трудно да го арестувам. Я усмивка за публиката нещо. Айде. Той ще дойде. Не, ще го направи. Просто снимаш ли? Снимам, колега. Айде, дай нещо за публиката. Ти искаш да ме снимаш как ще си удави? Да, ама Мишо е страни, трябва да е зад мен. Да, ще дойдем, бе, ето го бе. Отпусти линия. Пусти бъди. Пуснал се ме. Така да отпусна. Да, снимай като и толкова. Какво ги направи, бе? Само трофей, бе. Само трофей днеска, бе. Айде, честито господин Андреев. Айде, тук ръкостискане. Тук много внимателно. Разлизаш? Долу да няма някой да ни ги закачва. Това по 5 кг. Кажи на водолаза да излиза. Не се магалия на пика. Абе да не кажат после па такелажнико. Ама се смени, защото се умори. Цял свет, братче, Търсалите? от цял свет имат информация интернет, къде какво става. Тук не разбрали, че от 7 до 5:30 дошли. Какво се прави от 5:30 до 7? Тие само са пъкали стълбата и някой долу са ги Гледай сега, закача. още много лъвца ми дължиш. Шегувам се. Леко само да не го... Няма как му пуснем окопи. Леко че тези риби са на... Айде, стига толкова.